Фатия! Чиханди! Так, а сам мали дыр, да как бы не оскарышу? Дыра Хараханди! Ты бы сам сам пока мали улаге? Дыра Хараханди! Чето бъдър тъдър зяд пъншъе. Ем сокъм. Да зло ми зарбани хуки ги зло. А песе зама луе към зури да. Кървор ги песе иро нали. Но ем куиша че твиш ми. А ти е рода да хвор. А! Хай да ма за той би спрем кутем да я хвалял. О, таро са пори песе иро нали. Ah, Tapatara!